Продължаваме темата за изборите и в студиото международни наблюдатели пристигнаха у нас за изборите на 11 юли. Организацията за сигурност и сътрудничество в Европа изпратила мисия от 28 експерти и 200 наблюдатели. Припомняме, че за последно международни наблюдатели следяха за нарушения по време на редовния вот на 4 април. За какво ще следят основно на предстоящите парламентарни избори, какви са опасностите пред машинното гласуване, ще говорим заедно с ръководителя на мисията у нас, Тана Де Зулуета. С превода в ефир ще ни помага Евелина Сандалова. Добро утро! Има ли отличителни за България начини, за които ви тревожат и за които ще бъдете на щрек? Specifics in Bulgarian elections that you're particularly worried about and you observe? There are issues that we are following that our interlocutors have explained are causes of concern. And then there are issues because a lot has changed in the election law, so we are looking at that and assessing its implementation. Като цяло имаме конкретни проблеми, които следим, които хора, с които се срещаме на всякакво ранище в България, ни сигнализират с тях. Но също така и следим за различните промени в законодателния процес, защото от последните избори до сегашните има много големи промени, които ще предизвикат най-вероятно различни нови тенденции, които да следим. Какви бяха препоръките, които бяха направени при предишните избори на 4 април? The recommendations after the 4th of April election? We did not publish a final report because this mission was so soon after the 4th election. So as you know, there was an observation mission came, was invited by the government and again by the provisional government we were invited. But the recommendations, which are usually in the final report, are going to be made for both elections. Ние не публикувахме нашия доклад след изборите на 4 април, защото новите избори са толкова кратко след това. Като цяло публикуваме, но заради тази много малка разлика в периода, решихме да публикуваме заедно препоръките след 4 април и след 11 юли, за да може да бъде по възможно най-ефективния начин. Сама назовахте, че има такава трансформация много значителна като процедура. Какво можем да очакваме? Имате ли наблюдения в подобни случаи, като в България, изцяло машинен вод? Кои са така деликатните моменти? So you mentioned yourself the changes in the election code and the expected changes on election day as well. Have you observed or expect anything similar from other countries where there's complete machine vote on e-day? What are your views on it? I don't have views. And oh dear, the OSCE does not have a negative or a positive view about the use of machine voting. Като цяло нямаме конкретни позитивни или негативни наблюдения спрямо машините. По проста причина, че нашата методология на ОССЕ е, че не трябва да сравняваме между избори, а напротив да следиме така как ще се проведат точно сега тези. Ще ни затруднят ни обаче именно това гласуване с машините, изцяло машинното гласуване или по-скоро ще улеснят процеса на изборите? But would machines make it easier or actually would make it more difficult on e-day? This is what we will have to see, both us, the observers, and the voters. The machines, mandatory machines, were we hear, were introduced to address some perceived shortcomings, some difficulties, and we shall have to see whether in practice these difficulties and these past problems are facilitated. There is no doubt that the count will be quicker, it will be instantaneous. I have observed machine voting in the United States, where it is mandatory, it is the basic system as now here. In France, some machine voting, some paper.
Като цяло това ще е нещо, което ще следим и ние и самите гласоподаватели на изборния ден. Трябва да видим дали всъщност машините ще помогнат да се гласува по-бързо или процесът ще се забави. Така че нещо, което ще видим на самия изборен ден. Аз самата съм наблюдавала избори в Съединените щати, където е задължително да се гласува с машина. Така че съм наблюдавала целия процес, който е доста сходен с български, защото и в българското законодателство в момента, както всички знаем, е задължително да гласуваме с машина. Също така съм наблюдавала и във Франция, където беше смесена системата, както беше при нас преди това. Имаше и машини, и право на гласуване с бюлетина хартиена. Така че ще видим на самия изборен ден, както казах, както и ние, така и самите избиратели. Важно е да кажем и да уточним в какво състои работата на един международен наблюдател. Какво прави от самото начало на изборния ден, през целия изборен ден, какво следи през този изборен ден, до кога следи? So what is the role of the international observer? Since the morning of E-Day, from opening the polling stations throughout the day, what are the things that you have to follow for and throughout the day, until what time are you out and actually observing where are you going, what is the methodology? It's actually a methodology which goes long before E-Day. We were here before the campaign began. We opened our mission on 9th of June, and so we were here when the campaign officially began. We look at the conduct of the campaign. We look at how the election administration is organizing, how the politicians are campaigning, and how citizens are responding. We also monitor the media. Като цяло нашата методология започва много преди изборния ден. Ние отворихме нашата мисия още на 9 юни в България, така че преди официалния старт на кампанията. Съответно, ние следиме целия процес на кампанията от откриването на 11 юли до самия изборен ден. От това как се провежда, какви събития се организират, как се комуникира с избирателите, как се държат политиците, които всъщност се опитват да получат доверието на избирателите. Също така ние следим и медиите. Намирате ли нещо тревожно в действията, без имена естествено, на политици, начини по провеждане на дадени кампании и поведението на медиите? Откривате ли нещо? So have you seen something worrisome throughout this time that you've already been monitoring, of course without naming any names or claiming anything, in the behavior, the approach of politicians, campaign activities or the media? We listen to the concerns that people bring to us, but by international standards, this is a peaceful election. And as you say, machines are very important. So on this mission, we have a dedicated analyst, a new voting technologist analyst who has joined us specifically to analyze the question of the machines. From now, from the buying, the certification, the controls, the software, to after. And we will be looking, visiting polling stations and seeing how in practice it works. For us, the local elections were interesting because we did not observe, but we were able to see for the first time these machines working. Като цяло, ние може да по международни стандарти определяме мисията като за процеса на изборния процес се определя като доста спокоен, така че се надяваме така да остане. Ние с нас този път на тези избори всъщност имаме наш колега, който се занимава само с анализа на новите технологии, машините, за да може да проследи сертификацията до момента, в който е обучението, до момента вече, в който избирателите ги използват, и следи за всяко едно нещо, свързано
свързано с тях, включително и софтуера. А пък на самия изборен ден имаме наблюдатели, които са разпръснати в различните секции и следят за процеса. Като цяло сега нямахме достъп и акредитация да следиме местните избори, които се проведоха в някои части на България, но въпреки това ни беше интересно да следим отстрани, като нали, това е една репетиция преди вота на 11 юли. Много е важно също така да кажем как избират всъщност как да международните наблюдатели кои избори да наблюдават. How do you choose which elections to observe? It is obligation of every country in the OSCE to invite observers. We don't choose. We get invited. Като цяло, всяка една държава членка към ОССЕ, както и България, има задължението да покани наблюдатели на своите избори. Така че ние не избираме, ние сме поканени. 28 експерта, 200 наблюдателя. Ще бъдат ли достатъчни? В България има много малки населени места с така деликатно всички са роднини. Ще може ли да стигнат този брой наблюдатели и експерти наистина за цялостна картинка? So we have up to 28 experts and 200 observers. Is that going to be enough in the Bulgarian circumstances where a lot of the places are small villages and locations where it's a lot of family voting and everybody knows each other? I think it would have been a good idea, and we recommend it to have up to 200 short-term observers working for us. This was not possible with the pandemic. There are other elections in other countries at the moment, Armenia, Moldova. So we will be observing our team, the long-term observers, together with members of parliament, 50 members of the OSCE Parliamentary Assembly and the Council of Europe Parliamentary Assembly. And together, we will make our assessment the day after the election at a press conference. This is when we are free to answer the questions which I have to carefully. I cannot at this point tell you what our assessment is. I can tell you, explain to you what we are trying to do. Като цяло ние препоръчахме да имаме 200 наблюдатели от държави членки на ОССЕ, но за съжаление тази опция отпадна с преди няколко дни заради пандемията и заради COVID условията. И също така се провеждат избори в Армения, например, и в Монголия, така че е много, много сложно за държавите членки на ОССЕ да успеят да изпратят хора и в България. Но нашия екип от експерти ще бъде заедно всъщност с парламентарците от Парламентарната асамблея на ОССЕ, които ще бъдат още 50 човека, ще се присъединят и ще наблюдават самия изборен ден. И деня след изборите ще имаме пресконференция, в която всъщност ще кажем нашите първи наблюдения и заключения спрямо избирателния процес и изборния ден. Някои отговорите, които сега не мога да ви дам, точно заради това, че все още сме в процеса на работа. We don't just look at the vote, we look at the count and the transmission of results. And we will be here in the days afterwards. If there are any complaints, we will see how this is handled. Така че също така не сме тук само до изборния ден. Ще следим и броенето, предаването на протоколите и развитието след изборния ден. За най-вече да видим ако има някакви проблеми, ако има някакви оплаквания, как българската администрация ще се справи с това. Осъществяват също така някои срещи с институции. Една от срещите обаче беше с бившият премиер Бойко Борисов. Какво успяхте да си кажете на тази среща? Той изрази своето оплакване по-скоро към работата на служебното правителство. We are aware that
in the process of the mission, you're meeting with state institutions. However, you also met with the former Prime Minister, Mr. Borisov, last week. In the process of the meeting, it reached the media that he complained about the current caretaker government. Would you care to comment on any of that? Like any political actor, Mr. Borisov is free, and he did take the opportunity to express what he perceives as issues in this election. As I think he has been saying in other places too, we also have been speaking to other political actors, and we try and get an all-round picture of the campaign issues, and Mr. Borisov pointed to the ones which are issue for him, and others have also pointed at their expectations. This is an election which brings changes. It's not just the machines, but we will have more polling stations outside Bulgaria. So it is, I think, for Bulgaria, but also for the rest of the world, it makes it an interesting moment. Господин Борисов е свободен политически актьор, както всеки един, който участва в тези избори. Така че той не беше единственият, с който до момента се срещнахме, и има право в тази среща да сподели с него най-важните проблеми към кампанията и пречки, които той и партия ГЕРБ среща в този процес. В нашите срещи с други политически актьори чухме други гледни точки. Други проблеми бяха... нашето внимание беше насочено към други проблеми. Така че това е за сигурност една от гледните точки, които ние се радвахме да чуем. Но има много промени, които се очакват в тези избори като цяло. Не само свързани с машините, а и свързани с това, че има за първи път толкова много секции в чужбина, което до сега в България не е било. Има като цяло различни политически партии, които ще бъдат част от процеса. Така че тези избори за България са много важни не само като държава, но и за международната общност като цяло. Въпрос финален. Кога ще видим въпросния доклад, който обобщава и двата избора, и кога ще можем да си зададем всички смислени въпроси, на които да получим отговор? Първо има междинен доклад, знаем. След това ще излезе окончателния. Точно така. So when are we going to see the final report, and when are we going to be able to ask all the questions that at the moment do not have answers? We will, as I mentioned, on Monday, 12 June, there will be a press conference. And naturally, you are warmly invited. We will be answering all your questions. There will be opportunities even after the press conference to discuss any other issues that we feel or that you feel deserve further attention. There could be. And we will be happy to talk about it from Monday, 12 June. Понеделник, 12 юли, след изборния ден, пресконференцията, на която сте поканени, ще се радваме да отговорим на всичките ви въпроси, както и след това, ако има нещо, което смятате, че не е попаднало в нашето внимание, ще се радваме да отговорим и да дадем отговори на него. And then there will be the recommendations in the weeks to come, which we will share, and they will be public on internet. Sometimes we get invited back to discuss them. That too can be interesting. И няколко седмици след самите избори ще публикуваме вече препоръките към България, които са от 4 април и 11 юли. Понякога самата държава ни кани обратно, за да обсъдим препоръките, но да видим дали ще бъде този път така, ще се продадат нещата или не. Благодарим за този разговор. Благодарим. Тана Дезолуета, ръководител на мисията на Службата за демократични институции и права на човека към Организацията за сигурност и сътрудничество на Европа. За превода ни помагаше и Евелина Сандалова. Както разбрахме, 12 юли пресконференция, на която те могат да кажат техните впечатления, и след това следва и този доклад.